буква И и съгласни, които се произнасят не само с шум, но и с глас. Това сме ние, наричат ни звучни съгласни. Ние сме сонорните съгласни. Ще ги запомните най-лесно, защото всички сме слити в думата ламарина. Всичко най-добре, детата има ли си козица с бяла пулкава брадица? Тя ги хранала с попада, щом тръвицата покада. Късно сутрин Мазелан, дръпва вече Йордан и побутва Мазеланто. Ставай, пиле, стига майка, ставай, Мазеланто. Утре си, брей, толкова странно! Надигнали се папко хладне и си хапвали попада в гаванката си стара. Тъй минавали си дните, тъй живели те скити, но случило се веднъж, че козицата им бяла се объркала в тамата и изчезнала в гората. Брей, къде ли е бурката? Потърси я, Мазелане! Нищо няма да изстане. Ти ще видиш, че самичка ще си годи тази козичка. Ще я видиш вече рогата, на полянката в гората. Яме дей ми вдига врява, що ти трябва прав ти път. Хе полето, хе лесът. Браво! Дей, ами че как? Аз ще тръгна в този мрак да одея из гората, а ти скрий си тук главата и очаквай. Ако имаш само нос, ще се казваш нос. Ако имаш само рог, ще се казваш рог. Но ти имаш нос и рог и се казваш носорог.
дясно ти отляво, кършика се боят. Юлко, дюлко. 10 юли дядо даде, Юлко дюлите изяде. Затова решихме вече на юначето човече никой да не казва Юлко, ами лако ни Дюлко. Тялото ми е Интересни неща, обаче аз съм да погледнем в следващата ни наша книжка, която започваме да понеделник, това е Читанката, какво има на първата страничка. И сега ще видим дали ние го знаем, да казвам. Какво са ни написали дядото учебите? Аз съм българче. Знаем ли го? Да. Чуем. Аз съм българче и силна майка мене родила. С хубост и блага обилна е родината ми била. Аз съм българче и ясна и велик и славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Аз съм българче и зелени, българите се наричат Тъй като на днесния празник вземем цялата азбука, я да я кажем на Бърго цялата азбука. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Ш, Ема, Юлия. Сега можем да направим най-игра с родителите. Кой ще може да изкаже отзад напред? Кой ще може да изкаже отзад напред? Някой ще се плаши ли? Някой ще се Имаме и подарък. Вашите родители са подготвили нещо като за празник. Не знам, вие ще си видите. Да, видях, че направихме после ще ги заречи. Сега, това е, може би, нещо много интересно. И когато го погледнете, първото нещо, което ще искате да ми го разкаже. Заповядайте. Някой се заповядайте. Я се ще да